аз съм Мейс Килър и ти се засмей Село. Не! Ти се засмей смело и ще да се легаме на мъта. Тук съм аз. И Мейс Чиз. Мейс Чиз, нали че? Аре брат, завивай. Аверо! О, майко, че съм... То стъпвам. Ти не мога да спреш клипчето. Не мога. Сори, ама сме в състезание в момента. Голямо. О, yes, не. Ба. Завивай, брат, завивай. Свършил клипо. Добре. What? Това беше яко. Мейс Чиз затвори. Или пък... Айде! Ползвам си уменията. Ще бъде супер оригването на Емо! Ние сме последни, майки. Тук къде нас спана това? Не сме последни, вече сме. Килъра умря. Ние сме последни. Не сме. Тор умря също. Последно. Не мога! Тататуру! Ама ти трябва да завиваш. Ама аз завивам, ти що не си ползваш уменията? О, трябва ли? Да, тук малко трябва да се ползва. Не! Тук не трябваше, ама е. Добре, така не трябва да се ползваш уменията. Ние сме най-последните. О, Хари, бързай! Няма смисъл. Чак, искам да умре. Рик. Сега Аз завивам. ти завиваш. А пък Марти Дранкулка. О, тук сме с полицейска коля. Ега ти това пътува. Буто така. Защо не мога да се пусна сирена Симпсън пак беше. Мистер Екс. О, ма тук Не сме завивай, аз на летище. Не завивай, аз завивам. Ма аз трябваше да завираш от тук. Те не завиват. Ама ползвай си уменията, брат. Ама ти възраст не мога да стигна спейса. Аре, сега минаваме през оградата. Браво. What? Wow. What? Чакай. Абе, ние се объркахме тук нещо. Ми сега какво правим? Дай назад. Чакай, бе. Пък не изхвърча супер странно. Блам. Абе, брат, къде е този чекпоинт? Сега сме. Завивай! Завивай! Давай. Аре, те неща не могат да завиват. Това не е нещо, това е полицейска кола. Полицейските коли не могат да Завиват. Вземи фикса. Добре. Въпреки че взехме фикса, пак заблъснахме. И пак взехме. Имаме нитро. Супер. Внимавай! Внимавай, как изведнъж заблъснах и време? И нищо не стана, не исках да снимате на едно място. Това беше съвършено смотано.
Гледай колко съм добър. Не си добър. Добър си. Опа, насам сме. Опа, насам сме! Опа, насам сме! Опа! Мислех, че не сме на там, исках нарочно да не сме на там. Как седем? Секунди! Как финиширахте? Абе, не е на там! Сега дай на мен така. Ох, мали! Да се миша матърка. Аз съм Мейса, но не съм Емил. Казах Емил, то се Милшо. Пак сме с някакви готини колички. Сме на някакво летище. И къде е Симпсън? Стига! Симпсън си тръгна. Да, също. Все още имаме. Забивай. Аз ще ползвам умението. Вау, бати! Как можах да се блъсна по най-тъпия начин? Това беше възможно най-тъпия начин, хора. Дори и ви да се блъскали по тъпи начини. Не, Булата ни почна да гори. и торна в нас. Тор, ти си Тор. В смисъл това Тор, в смисъл онази течност за наторяване. Не че е течност, онзи прах за наторяване на Тор. Да. Онези лайна за наторяване. Еми какво торта се прави от лайна? Да можехме да вземем един сам. Отдавна забрах, че аз завивам. Ома, брат, как само мина през най-ниското на самолета. Бързо, виж ли колко снимки съм? Не съм добър. Къде? Използвах си умението. Чига. Използвай. Газ! Как гръмнахме във водата, да. Дай газ сега. Как минахме за такова. Сега без спиране. Много сме добри. И сме много зле. Бум. Тук сме. Какво? Почти. Да. Нещо такова. Давай газ за Бургас. Много сме добре. Много сме добре. Ние с главата не сме добре, ама сме добри. Тези къщи не се рушат. What? Ай, дай газ. Давам назад. Давай напред. Водим някакъв 52 секунди. Почти са една минута. Бам. Ще гръмнем скоро, хора. Не дей са блъска никъде. Ако може. Стига де! Рипер! Какво? Нали взехме репер, бе? Не! Ти къде лимнахме? Да знаете, ние не играем в момента мултиплеер, той е у нас. Трябваше да скочим ти на камиона, бе. Айде, стига си скалфира. Много си умер. Чакай да скочим О, мъка, не, бе. по камиона. Скачаме на камиона, чуй. О, успяхме! Или пак не. Напред, и сега ме завивай! Добре, чакай. Ама не е там чекпоинта дори. На тебе, бе! Не. Сега ще кажа, че Ето го. Можеш и оттуда да слизяма! Пак. Не! О, къде нас... Някой ми пише
Тим! Аре бе, брат. Едно състезание да минем като нормални хора! Тай сам тако, като се ударих в дървото. Ай, се паркирахме. Сега завиждам. Добре. Това пак не се памиш с полицейските брички. О, ние сме с софийски номер. What? Какво? Я? София. Да. Еми, това са софийските номера. И виж, там пише БГ. О, да. О, да, дайте. Не бе, не. Мяу. Кой свири така, бе? Ще ме побъркал, Използвай ми уменията. Добре. Твоите умения, които въобще не са умения. Как са те били глави, бе? Виж в какво е нашия герой. О, майко, тази жена не трябва да я гледате. Тя е кифла. Иди. И аз ли съм кифла, Да. Използвай ми умения. Да, сетих се. Може би не. Стига. Стига да. Той се смее нарочно. Да. Не, от само се смея и се правя на глупак, когато се смея. Оле, да просто... Качай! Искам нитро! Ще можем ли за 40 секунди да минем целия мап? Да. Так, това тук. Давай, 40 секунди. В нашия клас. Ще успеем. Май, нали? Май. Не юни, май. Какъв е той, бе? Какво прави, че той е? Нещо е. О, брат, почти свършихме. Бързо. Ай, искам да спечеля. Бързо. О, ес. Спечелихме самолет. Next map start си. Някакви разни хора вече се... Чакай сега, аз съм такъв. О, F1. Тук ще играем Формула 1. О, Симпсън е при нас. Здрасти, Симпсъне. Седнал си във въздуха. Симпсън е седнал си във въздуха, ама айде. Симпсън е седнал във въздуха. Спри това натискаш. Чакай, трябва да си ползвам умения. Ох, не ме интересува час. По-защитвайте. Айде, къде? Здраво! Говориш се едно на развалена плочка. Така се говори на развалена плоча. Здравейте, хора! Аз съм Ейсиемо. Здравейте! Аз съм Ейсиемо. Ох! Майко, братан. О, как се попаднахме прота, ние сме прота, а не сте. Назад, бе! Ама това беше супер яко там, дето минах под самолета. Да. Ще би има на забавен кадър. Правиш, бе, брат. Много се лут. Хора, пишете в коментарите дали е мой лут. Естествено, че съм бути, какво си мислиш? Карахме по водата, това беше яко. Ще го има и това на забавен каданс. Стига си натискал Q! Пак карахме по водата. Това колата няма да гръмне. Яко. И за нас чуваш едно...
Дай са газ. И сега тут не отиди във водата е печага. Торе. Натуралната Тора за сега. Брат, забивай! Че Тор е до нас! Не, Тор! Чакай, бе, Тор. Искам да те изям, Тор. Сливай. Ай, газ. Нарочно се кръстихме и сега ще се правим нов сервер. Ай, към газ станцията. Ай. Забивай, бе, брат! Не буквално, бе! Не буквално към газ станцията. Къде е чекпоинта? Аз си мислех, че сме сгъщи. Помагаш. Айде, бе, брат, можеш и просто да завиш на дясно. Да пак, вижте, пак. Пак начина. Брат, забивай, бе! Толкова. Бива мамата с кола. Да, бричка. Тук трябва да си... Стига, бе! Сега си се ползват тъпите умения. Те са Добре. тъпи. Те са тъпи. Някой майче мина пред нас и нещо стана, тялото ни излетя. Омага, вместо да кажа той е лут, той е лот. Той е лот. Аз съм лод. Аз съм лодка. Точно така, аз съм лодка. Много правилно. Аз съм лодка, Василе. Аз съм лодка. Сериозно ли, на тебе ти се пада бричка, на мен ми се пада някаква супер тъпа кола. Не. На тебе ти се пада някаква супер тъпа полицейска. Брат, брат, това е спортна кола, ако не знаеш. Спортна. Къде си сам? Няма. Аз го разкарах с мимик. Абе, аз завивам, бе! Ей, спойлер такъв. Брат, използвай ми умения. Не искам да си използвам тъпите, тъпи. Абе! Умения. Тъпи. Абе, умения. Абе, умения. Заливай! Опитвам сауе! Дея. Skills. Ама мой не го спреш. Смешана скилс. Брат, не виждам. Няма интерес. Просто прост. Ма интересува. Айде, бе, Ти от края нататък ще си завиваш, аз само ще ти преча. Айде, бе! Завивай! Аз завивам, защото не... Айде! Ела там, бе! Брат, ще затворя матата накрая. Не! Това нарочно го направи, Не бях аз, сам се прасна. Аз искам да те пасна. Гледай, опитвам се да завия тази бричка не действа. А не бричка, това е спорт. Не е верно, голема бричка. Айде, брат, го пеже! Аз какво ти казвам, не ще развива. Завивай! Питвам! То толкова сложи тази бричка! Вижте как ми се отваря вратата. Вау! Може и така да се отвори. Айде, бе! О, сега, не? Така искам да я отворя. Не! Аре, бе, брат, много си гаден. Мерси. Аре! Завивай като нормален човек, не като бъдгос. Окей. Не! Това не е нормално завиване. Ама брат, това ще да завива това чудо, бе! Това чудо ли е? Чудо и с не ще да завиваш! Айде, бе! Ай, че го подпали чудото, бе! Това чудото на годината е! Ама то не ще да завива! Завивам надясно. Ге, колко може да завива? Аз няма да завивам. Не може да завива. Това не е кола. Това е просто най-яката кола на света. Чакай да променя камерата. Вау! Гумите са ни гличнати в земята.
Къде съм? Баси яката кола. Забивай, уе! О, да, верно! Че коя стана ти не помня? Да. Уа, капака ни изхвърча тапака, на капака му изхвърча. На тапака ни изхвърча. Хора с басяката кола се претрепваме. Басяката и е басяката. What? Ой! Пак на забавенка, да. Да. Ако се сетя да го обработим. Ще се сетиш, защото аз ще ти напомня, че го обработим още днеска. Още стане църква. Колко часа в момента? Не знам. Сърби да ръкава. Майната ти! Ари бе! Сърби да ръкава. Ари бе! Гати умението, брат. О, фикс, точно това ни трябваше. Нитро и фикс, точно това ни трябваше. Умение! Умение! Не! Аз трябва назад. Как да минете рампа, без да минавате рампа? Не, изпуснах го чемпионта! Върди се назад е. Как да минете рампа, без да минете рампата? Как да минете рампата, без да минете рампата? Как да минете рампа, без да минете рампата? Добре, сега пак ще читне малко. Или пък няма да читваме сега. Е, така се минава рампа. Да, обаче предното беше как да минете рампа, без да минете рампата. Просто... Ти брат! Ти си много голяма лигавня. Ти какво си, бе? Лигавня. Ти си лигавня. Ти си лигавня. Това няма да го има на забавен канал. Това е супер тъпо. Това звучи много тъпо. Това е супер тъпо. Това звучи много тъпо. Тук трябва да фикс! Къде сме? Окей. Без да виждаме, минаваме чекпоинтите, ние сме баси протата. Сте баси. Давай газ! Давай! Давай нитро! Имаме нитро! Хора, ние сме баси протата, вие са баси нововете. Нали знаете, че си шегуваме, обаче не. Ние се шегуваме, ама не се шегуваме. Толкова смешно. Шегата на страни. Окей. И да. Продължаваме ми се стането, върни се назад! Продължаваме да си знанието. Върни се назад! О май гад. Фикс. Да, браво. Даже някакво фикса, да. Сори, моя грешка. Сори, протоколи. Сори, протокали. Портокали. Айде! Газе! Ай! Айде! Вземи фикса. Абе, Не бе, тук фикс. трябва ни колата ни пуши, ама айде. Фикс! Не искаме нитро, искаме фикс! Бум! Оп! Онзи ни бут! Онзи ни бут, настахме да кажа. И то свърши времето. Точно на устата ми беше. Така ще играеш.
Обаче, ти си сбричка сега. Това не е брич. Брич, Това не е яката кола на света. А, да, бе. Добре, не е як. Не е Симпсън. Няма да Симпсън. Казваш. Не, аз не взех микрофона. Не, това не е честно. Ама не искаш да ми го трябва да ползваш уменията, толкова влизаш в бутона. Да, ти си такъв. Окей. Завивай! Завивай, бе! Завивай, ето. Не на там! Емо, стига! Моля ти се! Емо. Използвам ми уменията, иначе ще правя го. Добре, ще... Тъпите умения. Сега си ма близо! Няма ли респаун тук? Няма респаун! Добре, хора, мислим това да бъде залигавящия ни клип. Надявам се да ви е харесало. Чакай, турка. Чакай, искам да видим. Ще се клипувам, надявам се. Пинк Райдер. О, този. Виж какво звездичка е. Това беше от нас, надявам да ви харесало. Като това харесате, оставете коментари, се абонирайте за мен.